Здравейте, добро утро! Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия Код Health TV. Здравейте и от мен. Днес ще разговаряме по една много важна тема за всички нас, особено в последните седмици. Наш първи гост е доцент Михаил Околийски, представител на Световната здравна организация в България. Ще си постави ли българи над ваксина, след като вече имаме план за вакцинация, който ще започне да действа в началото на 2021 година? Доцент Михаил Околийски сега е онлайн. Ще го попитаме първо точно по тази тема, защото вакцинацията, разбира се, е едно от най-големите достижения на 20 век. Великобритания вече започна вакциниране. В България това се очаква в началото на 2021 година. Здравейте, доцент Околийски. Благодаря за това, че сте с нас. Здравейте. Имаше обаче становище от Световната здравна организация по темата. От тяхна страна се чу, че не трябва вакцинацията да бъде задължителна. Какви са притесненията на СЗО към момента? СЗО няма никакви притеснения по отношение на ваксините. По-скоро становището на СЗО, че вакцинацията трябва да е доброволна, е продиктувано от мандата, който има СЗО в работата си с страните членки. Всъщност нашите препоръки винаги са базирани на най-добрите световни практики и на най-съвременните постижения на науката, а те показват, че един от най-важните стратегически инструменти за справяне с пандемията от COVID-19 е именно ваксината. Тя минава през проверка и регулаторно одобрение от различни институции, като Европейската агенция по лекарствата. В България трябва да мине също през Българската агенция по лекарствата. И след това, когато тази ваксина бъде одобрена и на територията на нашата страна, смятам, че всеки човек в рамките на отговорността си към себе си, към семейството си, към възрастните си родители, би могъл да вземе едно информирано решение, което, пак казвам, да е базирано на рационални факти, а не на субективни конспиративни теории. Искате да кажете, че все още е рано да се започва вакциниране в началото на следващата година? Не, в никакъв случай. Смятам, че не е рано. В момента, в който ваксината бъде одобрена за България, аз също като работещ на първа линия и бидейки медицинско лице, ще си поставя ваксината. Така че смятам, че спрямо плана за вакцинации с тези 5 вълни, би трябвало хората, които са съзнателни към здравето си, да пристъпят към получаване на ваксината. А какви са притесненията според вас, които така биха възникнали и които вие имате в момента относно вакцинирането? Аз лично нямам никакви притеснения. Притесненията са по-скоро по отношение на общественото здраве, за това дали достатъчно хора ще бъдат мотивирани да си поставят ваксината, така че да постигнем този групов имунитет, за който се говори още от началото на пандемията и който някои експерти искаха да постигнем чрез преболедуване. Видя се, че това е много жесток вариант на тази концепция, който не само не е етичен, а и не е устойчив хората да преболедуват и да постигнат имунитет. Така че в България има, както във всички други страни, скептици, които искат да получат повече информация за страничните ефекти на ваксината, за това тя дали наистина действа, за това дали тя е наистина безопасна, дали наистина дава имунитет, който е дълготраен. На тези въпроси би трябвало да отговорят на първо място националните власти, НОЩ, правителството, но ние се опитваме също от камбанарията на нашия опит и на нашата добра репутация в страната като офис на СЗО, да кажем, че хората не трябва да се притесняват. Страничните ефекти се наблюдават при по-малко от 4% от хората, които до този момент си поставили ваксината и се изразяват в много мимолетни и леки, да кажем, зачервяване, моментно неразположение, но имайки предвид какво постигаме чрез вакцинацията, то е
наистина да запазим живота си и този на близките, смятам, че това е една много малка цена, която може да платим. Това ли е най-добрата разработка за момента на Pfizer и BioNTech, която така или иначе България вече поръча? Да, без да бъда вирусолог, научните статии и документи, които съм изчел, показват, че това е една от най-ефективните ваксини с ефективност над 90, даже 94%, която има много добра, много добро действие при всякакви възрастови групи и при възрастните хора, които всъщност са най-засегнати, заедно с медицинските работници и при по-млади хора. Начина на съхраняването е специфичен, но доколкото виждаме, в България се взимат всички мерки тази ваксина да достигне всички краища на страната, чрез тези фризери, които ще бъдат, които ще съхраняват на много ниска температура. И след това вече е въпрос на процедура на здравните власти, хората, които, както вакциналния план определя, група по група да минат през процеса на вакцинация, пак казвам, във връзка и с тяхното желание, дали са готови да го направят. Трябва ли според вас да има задължителни групи от хора, които да бъдат вакцинирани? Например, за медиците трябва ли да бъде това нещо задължително? Ако трябва да кажа личното си мнение, то е да, защото по този начин те ще запазят здравето си и по този начин ще могат да продължат да оказват грижи. Знаеме за тези остри липси на медицински специалисти, лекари, медицински сестри, санитари, горе-долу всички лечебни заведения. Затова според мен е критично те да запазят здравето си, да не се разболяват и единствения начин, освен личните предпазни средства, които понякога могат да бъдат компрометирани и без те да го искат, но това е ваксината. Така че това е една важна група. Други групи са наистина хората, които живеят в тези социални домове, домове за възрастни хора. Но пак нещата опират според мен до личното съзнание, до личната мотивация на хората. Ние трябва истински да ги убедиме в безвредността на ваксината и поради това, според мен, в Англия дадоха много добър ход на тяхната кампания с вакцинирането на една, мисля, че 90-годишна жена, която с това си действие показа отговорност и така смелост в борбата с тази жестока пандемия. Не е ли обаче твърде кратък периодът на изпитване, на проучване на ваксините до момента, за да сме сигурни, че няма да имат странични ефекти? И може ли да ни разтълкувате думите на говорителя на Световната здравна организация от вчера, от доктор Маргарет Харис, която каза, че все още е рано да се говори за имунна бариера? Какво означава това? В тази битка, още от първия момент, бяха впрегнати усилията на всички учени по света. Това са различни научни колективи, които се намират в Съединените щати, в Германия, в Англия, в Китай, в Русия, в България, ако щете, по целия свят. И в рамките на по-малко от година, стъпвайки на предишния опит с разработването на ваксина за коронавирус, защото имаме предишни две епидемии от SARS и MERS, този опит доведе до създаването на тази ваксина, която към момента е много надеждна, дава оптимистични прогнози, че създава имунитет за около 6 месеца най-малко. Така че периода за създаването и беше наистина кратък, но смятам, че защото тя мина през всичките фази, нито една фаза не е била прескочена, през лабораторните опити, през опитите върху животни, след това върху хора, т.е. тя е минала през всичките фази, нито една не е прескочена, така че не мисля, че трябва да имаме някакви притеснения в тази посока. А защо някои препарати, като примерно хлорохин, после ремдесивир, които в началото на пандемията бяха приети като
лекарства в последствие бяха отхвърлени от Световната здравна организация? Не знам какъв отговор очаквате от мен. Аз мога да кажа това, че СЗО винаги базира препоръките си на научните данни. Тези научни данни, с които към момента СЗО разполага, показват определено въздействие или липсата на такова въздействие върху хората, които получават цитираните от вас медикаменти. И когато не се наблюдава, да кажем, намаляване на престоя в болница или сигнификантно подобрение на състоянието, СЗО не може да каже, че тези медикаменти са ефективни. Това обаче причина ли е в болниците да няма конкретна система за лекуване на пациентите? И само в България ли се случва така или навсякъде по света? Не мога да кажа това. Трябва да попитате някой от националните ми колеги. Аз нямам впечатление, че в болницата няма алгоритъм за лечение. Питам ви, защото според Българския кардиологичен институт хидроксихлорохинът, например, действа срещу COVID-19. Лекарите, които са членове на този съюз, казват, че самите те го използват и съответно няма нито един заразен или поне хората, които преминават през COVID, са с много по-леки симптоми. Знаете ли за това проучване? Чудесно, радвам се, че има такова проучване, дано то да е полезно за борбата срещу COVID-19. Причината Световната здравна организация да се притесни и да спре така лекуването или поне проучванията с хлорохин и хидроксихлорохин бяха публикации в Lancet, нали така? Да. Имате ли конкретно становище със сигурност, че тези публикации са верни? Защото някои лекари казват, че има и политически елемент. Не мога да кажа това. Добре. Как стоят нещата навън? Как се лекуват извън България? Какъв паралел правите от Световната здравна организация, която наблюдава навсякъде ситуацията с COVID? Вижте, аз не съм вирусолог и клиницист, който работи в лекуването на различни заразни заболявания, затова не мога да кажа по отношение на алгоритъма, но мога да кажа това, че в другите страни се правят всички опити за навременно и ефективно лечение, като за да не се стига до тежките форми на лечение, ваксината би могла да бъде използвана много ефективно. Целта на ваксиналното покритие е около 70%, постигането на около 80% от населението в страната, което наистина ще е трудно да бъде постигнато бързо и лесно. Затова се надяваме тези медикаментозни схеми, които се прилагат и в българските болници, да спасяват пациентите. Вашето мнение според вас като настроение, българите по-скоро за или по-скоро против са за вакцинирането? Благодаря ви за този въпрос. Той е много актуален. Ние имаме конкретни данни от едно изследване на нагласите и поведенията на българите, което провеждаме от месец септември. То е на няколко вълни, няколко рунда. Сега имаме резултатите от третата вълна, която обхваща месец ноември. Вижда се, че все повече хора в България са с положително отношение към ваксината и са готови да се ваксинират. А хората, които казват дефинитивно, че няма да се ваксинират, са около 37%. Но се надявам те чрез информационната кампания, която е стартирало Министерството на здравеопазването, да бъдат убедени в ползата на ваксините. Пак казвам, има недобросъвестни колеги, журналисти, които представят бомбастични конспиративни теории. Тези конспиративни теории биват така разбрани и приети много лично от твърде много хора в България. Тук става въпрос също и за някаква медийна хигиена и така добросъвестно отношение към работната задача. Разбира се, че имаме право на въпроси, но когато получиме рационални твърдения, рационални отговори, в наш интерес е, пак казвам, да се вслушаме в тях и да намериме най-добрия път за себе си. Има свобода на словото, което е правилно, защото живееме в демокрация, пак казвам, но за съжаление това не се наблюдава само в България.
и в други страни го има, но там тези гласове са доста по-маргинални и се, и се публикуват в някои такива, най-вече жълти медии, докато в България виждаме и в така, национални всекидневници дават трибуна на много тежки конспиративни теории за чипиране, за влиянието на Бил Гейтс върху цялата пандемия, които са абсурдни сами по себе си. И, но хората, за да запазят психиката си, за да намерят някакво обяснение за това, което се случва, често прибягват до подобни по-прости конструкти и се страхуват да разберат, че всъщност това, което се случва в света и с тяхното здраве, е отговорност най-вече на самите тях и вече на второ място на капацитета на здравната система да се справи с проблема. Този капацитет не мога да кажа, че е най-добрия в Европа. Има какво да се навакса, но поне колегите ми медици правят всичко по силите си, за да предоставят много качествена грижа. На това съм свидетел. Доцент Околийски, като казвате, българите се стараят да запазят психичното си здраве, Световната здравна организация редовно прави проучвания и за нагласите на хората, и за последиците от пандемията върху тяхното психично здраве. Как изглежда картината у нас към момента? Това е също много добър въпрос. Наблюдава се една повишена тревожност в България, повишени нива на тревожни разстройства, също така свързани с както с рационалните, така и с нерационалните страхове около пандемията, с притесненията за работното място, за утрешния ден, които са нормални. Пак казвам, но тези нива на тревожност са съпоставими с нивата на притеснения, които са около пандемията и в другите страни. По-скоро по-големия проблем е с хората с тежки психични заболявания, които имат нужда и от стационарна помощ, и от проследяване. В този период на пандемията техните здравни потребности по отношение на здраве и на психично здраве бяха занемарени, защото достъпа се усложни до психиатрични услуги. И всъщност това е един от проблемите, че тези хора трябва да получават адекватно и своевременно лечение, а в някои случаи имаха трудности да го получават. Вчера беше разгледана от Министерски съвет нова национална стратегия за психичното здраве, която включва в себе си компонент за подобряване на достъпа до психично-здравни услуги. Аз много се надявам, защото не знам какво е решил Министерски съвет, днеска ще проверя, но се надявам Министерски съвет да е приел тази стратегия, защото тя дава голяма надежда за подобряването на състоянието на психичното здраве на територията на цялата страна на България. Да ви върна пак към темата за вакцинацията. Вашата оптимистична и песимистична прогноза в какъв срок ще се види резултата при евентуалното започване на вакцинация в началото на годината? Това зависи от темповете на вакциниране, дали успяваме ефективно да вакцинираме хората така по групи, както са разписани в плана за вакцинации. От друга страна е много важно, и това СЗО също предупреди във вчерашното си изявление, да не занемаряваме мерките, които спазваме досега и за напред. Това са тези лични предпазни средства, спазването на дистанцията от други хора, носенето на маски в затворени помещения или там, където се скупчват пък доста хора навънка, миенето на ръцете. Вие преди малко ме попитахте кои са ми притесненията. Всъщност това са ми притесненията. Трябва да бъда честен с вас, защото наблюдаваме батални сцени на безотговорно поведение в някои супермаркети или такива големи магазини за подаръци. И това истински не мога да го разбера, защото съм така, освен представител на СЗО и учен, и съм се опитвал да изследвам причините, поради които хората се държат по един
определен начин, дали е той щадящ здравето или пък застрашава здравето им. И, за съжаление, в България, пак казвам, поради тези противоречиви често сигнали от страна, включително и на колеги лекари, те подценяват важността на това да се пазат и след това много, много тежко научават каква е истината, когато се разболяват те или пък, не дай си Боже, техните по-възрастни родители. Аз станах свидетел на подобен тип процеси в България, включително в моето семейство, и затова казах, че съм готов и искам да си поставя ваксината максимално рано, а и спазвам всичките предписания на СЗО в ежедневните си контакти с хората и в работата си. Много ви благодарим за това участие в Healthy Morning, доцент Михаил Колиски, представител на Световната здравна организация в България. Благодарим ви. Healthy Morning продължава след малко. Healthy Morning продължава. Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Следващият ни гост е доктор Еленко Попов, водещ специалист в Аджибадем Сити Клиник, уролог. Сериозен здравословен проблем са инфекциите на пикочните пътища, което засяга доста хора. Зачестяват ли урологичните проблеми през зимата и кога трябва да потърсим помощта? Затова сега ще говорим с доктор Попов. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Благодаря. Безкрайно благодаря за поканата. Безкрайно благодаря за възможността да поговорим по тези наистина толкова широко разпространени на лежащи проблеми, които макар понякога да не са животозастрашаващи, имат потенциала да влошат добруването на човек в една изключително висока степен. Инфекциите на пикочните пътища са един проблем, с който почти няма човек, който да не се е сблъсквал. Те могат да бъдат провокирани от много фактори, един от които е простудните моменти, които са широко разпространени в зимните сезони, и всеки, който има такъв хроничен проблем, знае, че по принцип зимния сезон е свързан с доста рискове за обострения. Те са доста чести не само през зимата, и през летния сезон, и през пролетта, като тогава просто провокиращите фактори са други. Но наистина зимата е с момента, в който би трябвало покрай тези инфекции да бъде отнесено доста широко внимание. Винаги трябва да се търси при наличие на съмнение за уринарна инфекция помощта на лекар. Дали е ли общо практикуващия лекар, огромната част от инфекциите спират там, дали при някои осложняващи фактори, така наречените комплицирани уринарни инфекции, вече трябва да се потърси и помощта на специалист, нефролог или уролог, но те не би трябвало да се самолекуват. Това е възможно най-голямата грешка, тъй като тогава се достига до продължително лечение на инфекциите, до хронифициране на инфекциите, и те вече се могат да се превърнат в един доста дългосрочен и сериозен здравен проблем. Урологичните инфекции по-често при мъжете или при жените се срещат? Какви са вашите наблюдения? Разпределени са относително по-равно между двата пола, обаче много-много различни са таргет групите, като време през живота, в които се проявяват като причини. При дамите това е един проблем, който тече горе-долу с еднакъв интензитет през цялата продължителност на живота. От детско-юношеска възраст до хубавите, красиви, златни години, както ги казваме. При мъжете той има два пика. Едното е в тинейджерска ранна възраст, когато е свързан с съзряването на организма, и вече в по-напреднала възраст, когато се насложат проблемите, свързани с нормалните процеси на долните пикочни пътища, това, което в общността познаваме като проблемите с простатата. Иначе като бройка, те засягат около 18-25% от всичките хора и горе-долу са разпределени по-равно между двата пола. Т.е. това е един проблем, който засяга както мъжете, така и жените, просто с различни провокиращи моменти с различни характеристики. Това е един сериозен процент, 18-25% от хората. Вие казахте, че винаги трябва да се потърси лекар, когато имаме някакви симптоми. Какви са най-честите симптоми, съответно при жените и при мъжете? За съжаление, ще се така позова на английския език, тъй като на български е малко неточен превода. На английски термина е the bladder is an unreliable witness. Казано най-така литературно, по-описателно, симптомите са доста несигурен свидетел. Пикочната система има един доста ограничен кръг симптоми при най-различни заболявания, инфекция, камък, не дай Боже, злокачествено заболяване, симптомите са относително едни и същи.
Много рядко може само по самите симптоми да се ориентираме точно какъв е проблема. Иначе те най-често са промени в самото уриниране, по-често уриниране, болезнено уриниране, уриниране с усещане за недоизпразване на мехура, промяна в самия ритъм на уриниране, което си познава човека от годините. Наличие на кръв в урината е също така друг симптом. При вече инфекция, един от класическите симптоми е температура. Но най-често, за да уточни, точно какъв е проблема, трябва че един базисен панел изследвания, които най-често включват изследване на кръв, на урина и най-често включват и ехограф. Това е вече, което симптомите, които насочват човека към лекар, вече може да се отграничи те на какво се дължат. Дали на инфекция, дали на някакво по-сериозно заболяване. Колко често е необходимо да се ходи на профилактичен преглед? Профилактичните прегледи разграничават се при мъжете и при жените. При мъжете до 50 години, както така обичаме да казваме, са силно препоръчителни. Над 50 години те стават задължителни. Причината за това е изключително проста. Проблемите с долните пикочни пътища, които са почти универсални при мъжете, започващи от възраст 50 и нагоре, много дълги години текат безсимптомно. Когато се появят вече техните оплаквания, ние не откриваме самия проблем, откриваме вече неговите усложнения. Като тези усложнения, за съжаление, могат да са доста тежки, голяма част от тях е животозастрашаващи. По тази причина не се чака да се появят симптоми, а всеки мъж над 50 години, оптимално веднъж годишно, препоръчително дори два пъти, ако има някакви притеснения, е редно да посещава своя уролог. Изключително важно е да се знае, че всъщност прегледа при уролога е нещо доста леко протичащо, доста неинвазивно. Той е относително кратък, не отнема часове, не е свързан с хоспитализация, с прекарване на време в болница, не е свързан с инвазивни процедури. Той има основно три части. Първата от тях е беседата с лекаря, описание на проблемите, описание на притесненията. Лекаря от своя страна задава подпомагащи въпроси, да доуточни някои евентуални нужни характеристики. Втората част представлява най-често ехографски преглед, тъй като, за съжаление, нашите органи на пикочната система, с които се занимаваме, уролозите, са вътрешни и ние нямаме достъп до тях, освен с помощта на нашето удължение на ръцете, както казвам, на което е ехографа. И третата част на изследването всъщност представляват различни изследвания, кръв, урина, така наречения популярен в обществото туморен маркер, PSA, PSA, както щеме да го произнесеме, който също от 50 години нататък е задължителен за всеки мъж. И той е включен в ежегодните профилактични изследвания от около 10 години насам в България. Като само този факт, който преди около над 10 години с помощта на много колеги под ръководството на професор Славов, който въведе тази профилактика, промениха корено стадия, на който се открива рака на простатата в България, и подобриха корено добрите резултати, които вече добиваме в България по отношение на рака на простатата, които вече започват да се доближават и да се равняват по европейските и по световните. Какво бихте препоръчал за профилактика, която и мъжете, и жените биха могли да правят в домашни условия, за да нямат проблеми с бъбреците или пикочно-отдалителната система? Колкото на мен ми е изключително лесно да го кажа, толкова, за съжаление, тази профилактика е толкова трудна за изпълнение. Всичко това се обославя в две думи – здравословен начин на живот. Физическа активност във всякакви положения, липса на заседяване, тъй като това е едно от нещата, което води до кръвонапълване на органите в малкия таз, създава смущения с уринирането, редовен и обемен прием на течности. По принцип, за човек с тегло около 50-70 кг, т.е. стандартния възрастен човек, не трябва да е има под литър и половина прием на течности, като оттам нататък вече зависи според неговата физическа активност през деня. Всичко, което може да влезе в рамките на здравословен начин на живот, има благотворно влияние върху пикочната система. Умерена диета, без каквито и да е ексцеси на изключване, но и не с прекаляване на вредните храни, избягване на сол, не в никой случай изключването, но избягването и не прекаляването с нея. Както казахме, физическата активност, чистия въздух, ако щете, всичките тези неща всъщност предпазват от инфекции на пикочните пътища. Инфекциите на пикочните пътища в същината си не представляват нещо внесено отвънка. Ние не се заразяваме с нещо, за да получим инфекция на пикочните пътища, а просто това са моментите, когато нарушава баланса между нашите защитни сили и нормалните бактерии, които постоянно обитават нашето тяло. Те вземат превес и успяват да колонизират пикочните пътища. Затова всеки срив в локалния и в общия имунитет на организма
може да доведе до такъв тип уринарни инфекции. Изградихме ли култура, доктор Попов, да ходим на уролог? Казахте, профилактичните прегледи са много важни. Ходят ли често мъжете или по-скоро се притесняват, както и жените, на профилактични прегледи при вас? Малко ще ми позволите да разгранича първо за мъжете. При мъжете определено, примерно в сравнение с преди 10-15 години, разликата е драматична. В добрия смисъл. Преди 10-15 години мъж, който влизаше на профилактичен или биваше насочен към профилактичен преглед с уролог, се приемаше едва ли не с насмешка. Сега това е едно много рутинно и много сериозно действие в огромен брой. Дори, примерно, фирмите, които имат договори с служби по трудова медицина, това влиза в панела им профилактични изследвания. Това е заложено и в, мисля, че в част от административните документи и на здравната каса. Т.е. такъв преглед и изследване на PSA, тук не претендирам за точност, мисля, че се полага през година на всеки мъж. Определено бройката е огромна. Имаме още какво да желаем, има още какво да се търси, за да се постигне повече. Примерно, ако трябва да се равняваме по европейските държави, но пътя е напред и пътя се върви добре. Дамите, смея да твърда, за жалост на мъжете са много по-отговорни и много по-критични към своето здраве и те доста по-често и доста по-редовно, дори без развитие на някакви оплаквания. Примерно, поради някаква предходна история за уринарни инфекции зад годините, доста често и регулярно и редовно минават на профилактичен преглед при своя лок. Наистина, според мен, жените са определено по-отговорни, по-грижовни към своето собствено здравословно състояние. Циститът ли е най-често срещаната инфекция при жените на пикочните пътища? Цистита е инфекция, която всъщност представлява епизод, при който почти няма дама, с която да не се е срещала с този епизод. Той е изключително чест. Обосновка за това са чисто анатомичните и физиологичните особености на жената, свързани с нейната репродуктивна функция, късата уретра, която много лесно може да бъде преодоляна от бактериите, които да колонизират пикочния мехур. За щастие, при правилен подход, при бърз преглед, при бързо пускане на изследвания, при насочена точна терапия, този епизод остава и единичен. Той остава инцидентен, излекува се и приключва без да остава каквото и да е последствие. Неприятният вариант е, когато този епизод се неглижира, продължи с месеци тези относително неприятни, но все пак не драматични циститни оплаквания, когато вече не е достатъчно, продължи да се лекува само с някакви билкови препарати или най-лошия вариант, определено най-лошия вариант, когато се лекува с определени самоизписани антибиотици или останали от някакво предишно заболяване в къщи или на, както в България обичаме, на комшия, на близък, изостанали. Това е най-сигурният път към хронифициране на инфекцията и към създаването на проблемни бактерии, които са нечувствителни към много антибиотици. Защо е по-често срещан при дамите, отколкото при ми по-рядко се среща при мъжете? Говорим за цистита. За цистита. Чисто анатомичните ситуации, мъжката уретра, мъжкия пикочен канал е много по-дълъг. Т.е. бактериите, за да успеят да колонизират пикочния път, трябва да изпътуват един много по-голям път. Бариерната функция е много по-голяма при мъжката пикочния система. Различна е възрастовата граница за цистита при мъжете и при жените. Мъжете пък стават много тежка и много честа жертва на цистита, вече когато се насложат проблемите с уринирането. Тогава обаче е малко по-различна, вече говорим над 50, над 60 години. Тогава вече обаче е малко по-различна причината. Тогава затрудненията в уринирането водят до условия за задържане на урина в мехура, за не ефективното изпразване при всяко уриниране. И тази урина вече създава, така кажем, литературно застояла урина, създава условия в нея да се развиват бактерии, като тогава вече развитието на цистита включва и лечение на самите проблеми с уринирането, т.е. на проблемите с простатата. Вярно ли е, че в медицината вече не се използва понятието хроничен цистит? И защо? Хроничен цистит е едно изключително широко понятие, което се избягва да се използва по няколко причини. Хроничен цистит има доста строга дефиниция в медицинските показания. Той е свързан с повтарящи се епизоди на цистит не по-малко от 4 пъти годишно за не по-малко срок от 2 години време.
За да се докаже един хроничен цистит, има всъщност доста условия, някои, които и в най-сериозните научни лаборатории е трудно да се потвърдят. Той много трудно може да се разграничи от така наречени рецидивиращи цистит. Тоест, пак отговаряме на същите условия. Чести епизоди на цистит, 2-3-4 пъти годишно, но всъщност те са нови и нови и нови заразявания. Тоест, това не е последствие на един и същи процес, който затихва, обостря се, затихва, обостря се, а то е нови и нови и нови епизоди. За човека, като преживяване, като история, те всъщност са едно и също. Той има епизоди на влушаване и после не изчезва. Но изключително голяма е разликата в всъщност самата подлежащия проблем и самия подход към тези състояния. Най-сериозната причина, поради която се избягва термина хроничен цистит, е следната. Термина хроничен цистит насочва вниманието и почти ограничава това понятие само и единствено дългосрочна бактериална инфекция. А всъщност много често за това понятие няма никаква инфекция, няма никакви налични бактерии. И тогава то се размива с едно изключително проблемно понятие, наречено хроничен тазов болков синдром, което може да има страшно много причини, автоимунни, алергични, неврологични, притискане на нерви, проблеми в съседни органи, в храносмилателната система, в репродуктивната система. Затова, точно заради това, до уточняване понятието хроничен цистит вече се избягва. Какви са последиците от нелекувани урологични инфекции? Те са изключително разнообразни, за съжаление някои от тях са изключително неприятни. Най-простата и най-така ясната за всеки причина и това, което всъщност най-притеснява хората, е влошаване на качеството на живота. Това е изключително неприятно, защото хората, които са преболевували цистит или друг вариант на уринарна инфекция, знаят, че когато има такъв проблем, те са неработоспособни. Тоест, непрекъснато има чести уринирания, болков синдром при по-тежки протичания и температури. И това нещо, ако се повтаря през месец, през два, при един млад активен човек, който да трябва да е на работното си място, да си отглежда семейството, това е наистина непростимо. За съжаление, освен това, с течение на времето вече се развиват и вече чисто медицински сериозни осложнения. Те могат да бъдат свързани с проблеми в репродуктивната функция, могат да бъдат свързани с развитие вече на хронични болкови синдроми, т.е. поява на сраствания, намаляване на обема на пикочния мехур. В екстремни случаи може да се стигне и до развитие на злокачествени заболявания. Един такъв пример е в Северна Африка. Има определени инфекции с паразити, които правят точно една такава хронична инфекция. Те в над 80% завършват с поява на рак на пикочния мехур. Това е частен случай, но това е вече най-крайния стадий на нещата. По тази причина към тези инфекции трябва да се подхожда наистина сериозно. Кои са симптомите, които ни подсказват, че от проблема с пикочоделителната система вече се отива към по-сериозен проблем с бъбреците? Голямото разграничение между един от така локализиран проблем, какъвто е цистита, и вече системното развитие на уринарна инфекция, която включва и засягане на бъбреците, най-често е температурата. И то висока температура с разтрисване 39-40. Когато говорим за локализиран цистит, т.е. най-честата поява на уринарна инфекция, която поява всеки от нас, най-често проблемите са чисто локални и свързани с уринирането. Често уриниране, паране, болки и появили се вече температура. Това означава, че има и засягане на бъбреците. Това е едното голямо разграничаване. Това прави две неща. Първо, този човек вече задължително трябва да бъде обсъден за преценка за евентуално болнично лечение. И второ, вече става задължително включването на широкоспектърен антибиотик, тъй като тогава вече може да има и поражение върху самите бъбреци. Т.е. инфекциите, на които засягат и бъбреците, могат да има доста неприятни последствия и те трябва да бъдат лекувани доста активно и доста бързо. Като че ли голяма част от българите страдат от проблеми с бъбреците, така ли е? И кои са най-често срещаните състояния? България по принцип е част от една област, наречена каменния пояс. Тя включва Средиземноморието, Мала Азия, Индийския полуостров. Това е областта от света с най-висока честота на бъбречно-каменна болест поради характеристиките на народни обичаи, храна, вода, всичките тези неща. Докато, примерно, в Северна Европа честотата на бъбречно-каменната болест е едноцифрен процент, 2, 3, 5. В Южна Европа тя е около 18%, 18-25%. Бъбречно-каменната болест е един от най-честите проблеми с бъбреците, които засягат българите. Инфекциите, те са нещо универсално, те засягат абсолютно всички популации, навсякъде по света, на всякакви географски ширини.
Другите заболявания на бъбреците, за щастие, са относително по-редки. Злокачествените заболявания на бъбреците, различните вродени малформации, бъбреците трябва да споделим, че са един от органите, които най-често имат някакви вродени. Не е точен терминът дефекти, по-скоро точният термин анатомични особености, които обаче в последствие могат да създадат през годините условия за някои проблеми. Примерно само като един факт, знае се, че 15%, т.е. всеки шести човек е с един бъбрек. Но той това го разбира само и единствено, ако нещо му се случи по време на живота му на здравия бъбрек или е профилактичен преглед. Т.е. само тази цифра е достатъчна да знаем горе-долу каква е честотата на така наречените бъбречните анатомични особености. Винаги ли симптомите за проблем с бъбреците са свързани от самото начало с остри болки? Най-често. Най-често. Те са свързани с факта, че бъбрека е изключително силно инервиран орган. При негова инфекция, при негово възпаление или когато има някакво запушване на неговите отводящи канали, на пикачопровода, когато в него се повишава налягането, примерно при една бъбречна криза, се проявява една от най-силните болки в човешката патология позната, която се измерима от една страна с раждането, от друга страна с инфаркта. Т.е. това е болка, която е с техния интензитет. Практични съвети как да предпазим бъбреците в настоящия зимен сезон и в следващите месеци? Няколко съвета, които наистина имат практическа стойност. Първи е разнообразна диета. Бъбреците страдат от едностранчива диета, от всякакъв тип. Дали ще е само вегетарианска, дали ще е само месоядство, дали ще е прекаляване, примерно с солено или с сладко. При всички екстремности бъбреците страдат, тъй като те трябва да изчистят абсолютно всичко, което минава през нашите кръв и затова с каквото и да се прекали, то ги затормозява. Вторият такъв съвет е, както споделихме, големия прием на течности, тъй като каквото и да има проблематично в бъбреците, едно е да се разтвори в толкова разтвор, друго е да се разтвори в толкова. И третото е, специално в зимния сезон, хубаво е да се избягват простудни моменти, т.е. носене, примерно, на късо яке. Много ви благодарим за това гостуване. За мен беше удоволствие. Благодаря и дано да е било интересно на зрителите. Благодарим на доктор Еленко Попов, уролог, с ценните съвети, които даде. Надявам се отново да сте тук. За мен ще е удоволствие. Благодарим ви. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Останете с програмата на единствената здравна телевизия у нас. Приятен ден и бъдете здрави!